Защо едни риболовци още при първите топли дни започват да ловят хубави шарани, а други прекарват цял ден край водата без нито едно кълване? Дали причината е в по-скъпите въдици, в по-добрите бойли или просто имат повече късмет? Истината е съвсем различна. Най-голямата разлика е, че успешните шаранджии разбират поведението на шарана. Те знаят кога рибата е активна, къде се намира и защо избира точно това място. Ако и вие искате да увеличите шансовете си за успешен риболов през пролета, това видео е точно за вас. Но преди да започнем, ако харесвате съдържанието в канала Red Carp Fishing България, не забравяйте да ударите един лайк и да се абонирате. Това помага на канала да достига до повече любители на шаранджийския риболов и ме мотивира да продължавам да правя още качествени видеа. А сега, нека започнем. Пролета е може би най-интересният сезон за риболов на шаран. Това е периодът, в който природата постепенно се събужда след зимата. Дните стават по-дълги, слънцето започва да затопля все по-силно, а животът във водоемите постепенно се възстановява. За шарана това означава едно – време е отново да стане активен. Но тук идва една от най-честите грешки, които правят начинаещите риболовци. Те гледат температурата на въздуха, виждат, че навън е 20 градуса, обличат се леко, взимат въдиците и очакват шаранът вече да се храни активно. Само че шаранът не живее във въздуха. Той живее във водата. И именно температурата на водата определя неговото поведение. Това е първото и най-важно нещо, което трябва да запомните. Дори въздухът да се е затоплил значително, ако водата все още е студена, рибата няма да бъде особено активна. Обратното също е вярно. След няколко последователни слънчеви дни водата започва постепенно да се затопля и поведението на шарана може да се промени буквално за ден-два. Това е причината понякога един риболов да бъде напълно безрезултатен, а само седмица по-късно на същото място да има страхотни удари. Нека първо си припомним какво се случва през зимата. Когато температурата на водата спадне, организмът на шарана започва да работи много по-бавно. Метаболизмът му се забавя, рибата изразходва значително по-малко енергия, движи се по-малко, храни се рядко, прекарва голяма част от времето си в по-дълбоките и по-стабилни части на водоема, където температурните промени са по-малки. Това е напълно нормално. Всеки жив организъм се стреми да пести енергия, когато условията са неблагоприятни. Но когато пролетта започне да настъпва, всичко постепенно се променя. Първо се увеличава количеството слънчева светлина. След това започва да се покачва температурата на водата. Появява се повече естествена храна. Започват да се активизират насекомите, ларвите, различните безгръбначни организми и цялата хранителна верига във водоема. Шаранът усеща всички тези промени. Именно тогава започва неговото постепенно събуждане. Важно е да знаете, че това не става изведнъж. Няма ден, в който рибата просто решава да започне да се храни активно. Всичко става постепенно. Първо започва да се движи повече. След това започва да търси по-топли места. След това започва да се храни по-често. И едва по-късно идва периодът на истинската пролетна активност. Ако разберете този процес, вече ще бъдете една крачка пред много други риболовци. Защото вместо да разчитате на късмета, ще започнете да мислите като самия шаран. А точно това отличава успешните шаранджии от всички останали. Къде да търсим шарана през пролета? След като вече знаем какво се случва с шарана след зимата, идва следващият въпрос. Къде всъщност трябва да го търсим? Това е въпросът, който всеки шаранджия си задава още преди да разпъне въдиците. И точно тук много хора допускат една сериозна грешка. Отиват на любимото си място. Разпъват лагера, замятат въдиците и чакат. Понякога с часове, понякога дори с дни, без изобщо да се замислят дали шаранът изобщо се намира там. Истината е, че през пролета мястото е много по-важно от стръвта. Може да имате най-скъпите бойли, най-добрите монтажи, най-чувствителните сигнализатори, но ако рибата не е във вашия сектор, шансът за успех е минимален. Затова първата задача на всеки риболовец не е да замята. Първата задача е да намери рибата. Шаранът търси най-топлата вода, както вече споменахме. Шаранът е студенокръвна риба.
Температурата на тялото му зависи изцяло от температурата на водата. Затова той непрекъснато търси местата, където условията са най-благоприятни. В началото на пролета това почти винаги са плитките участъци. Особено тези, които са огрявани от слънцето през по-голямата част от деня. Представете си един плитък залив с дълбочина около метър. През слънчев ден той може да се затопли с няколко градуса повече от останалата част на водоема. На нас това може да ни изглежда като незначителна разлика. Но за шарана тези няколко градуса могат да бъдат решаващи. Именно за това често първите пролетни шарани се ловят точно на такива места. Южните брегове. Ако ловите на язовир или по-голям водоем, обърнете внимание кои брегове се огряват най-дълго от слънцето. В повечето случаи това са южните и югозападните части. Там водата започва да се затопля по-бързо. Следователно и шаранът започва да ги посещава по-често. Разбира се, няма правило, което да важи абсолютно винаги. Всеки водоем е различен. Но това е една много добра отправна точка. Плитко не означава навсякъде. Тук е важно да уточним нещо. Не всяка плитчина е добра. Ако тя е напълно гола, без никаква храна и без никакво укритие, шансът шаранът да се задържи там не е голям. Много по-добри са плитчините, около които има тръстика, потопени клони, подводна растителност или участъци с твърдо дъно. Тези места не само се затоплят по-бързо, но предлагат и естествена храна. А когато има храна, има голяма вероятност да има и шаран. Не подценявайте наблюдението. Една от най-ценните способности на добрия шаранджия е да наблюдава. Не бързайте веднага да разпъвате въдиците. Отделете 10 или 15 минути. Разходете се покрай брега. Огледайте внимателно водата. Потърсете признаци за живот. Може да видите шаран, който се обръща на повърхността, или мехурчета, които се издигат от дъното. Понякога ще забележите леко размътена вода. Друг път ще видите как тръстиките леко се раздвижват без никакъв вятър. Всички тези признаци могат да означават, че шаранът се храни в района. И ако откриете такава активност, шансът за успешен риболов нараства значително. Как влияе вятърът? Вятърът е още един фактор, който не бива да се пренебрегва. Много риболовци гледат само дали ще вали, но почти никой не обръща внимание откъде духа. А това често е решаващо. Когато няколко дни подред духа топъл вятър към един бряг, той избутва повърхностния слой вода натам. Заедно с него се преместват и различни дребни организми. Там започва да се събира повече естествена храна. А където има повече храна, много често идва и шаранът. Разбира се, ако вятърът е много силен и водата стане прекалено мътна, ситуацията може да бъде различна. Но при умерен пролетен вятър, това правило често работи отлично. А какво става при застудяване? Тук много хора се объркват. Имаме няколко топли дни. След това внезапно нахлува студен фронт. Температурите падат, започва да духа студен северен вятър. И изведнъж рибата изчезва. Всъщност тя не е изчезнала, просто се е преместила. Шаранът търси по-стабилни температури. Много често напуска пличините и се връща към по-дълбоките части на водоема. Затова през пролета трябва постоянно да следим прогнозата за времето. Не само за деня, в който ще ловим, а и за няколко дни назад. Често именно времето през последните 3 или 4 дни определя къде ще бъде шаранът. Не се страхувайте да смените мястото. Една от най-големите разлики между успешните и неуспешните шаранджии са в готовността да се преместят. Много хора стоят на едно място с надеждата, че рибата ще дойде при тях. Но понякога е много по-разумно вие да отидете при рибата. Ако в продължение на часове няма никакви признаци на живот, никакви обръщания, никакви мехурчета и никаква активност, не се страхувайте да промените стратегията си. Понякога преместването само на няколко десетки метра може напълно да промени излета. Това е една от най-важните тайни на успешния пролетен риболов. Преди да мислите за стръвта, преди да мислите за монтажа, преди да мислите за захранката, намерете шарана, защото дори най-добрият монтаж няма да улови риба, ако тя не се намира пред вас. В следващата част ще поговорим за това как се храни шаранът през пролета, защо прекаленото захранване често е огромна грешка
И каква стръв работи най-добре в студената пролетна вода? Как се храни шаранът през пролета и защо прекаленото захранване е голяма грешка? След като вече знаем къде най-често можем да открием шарана през пролета, е време да си отговорим на още един много важен въпрос. Как всъщност се храни той през този сезон? Защото тук се крие една от най-честите причини за неуспешните излети. Много риболовци си мислят, че щом шаранът се събужда след зимата, той започва да яде всичко, което намери. Но това изобщо не е така. Всъщност, през пролета, храненето на шарана преминава през няколко различни етапа и ако не ги разбираме, много лесно можем сами да провалим риболова си. Метаболизмът се ускорява постепенно. Както вече казахме, през зимата метаболизмът на шарана е силно забавен. Той се движи малко, храни се рядко, пести всяка възможна капка енергия. Когато водата започне да се затопля, организмът му постепенно започва да работи по-бързо. Но думата тук е постепенно. Не става за един ден, не става и за два. Всичко зависи от температурата на водата и колко дълго тя остава стабилно висока. Именно за това през ранната пролет шаранът все още не приема огромни количества храна. Той предпочита да се храни по-често, но с по-малки порции. Това е нещо, което много риболовци забравят. Какво търси шаранът в природата? Когато започне да се активизира, шаранът първо започва да търси естествената си храна. Той не обикаля водоема в търсене на бойли. Търси това, което винаги е ял в природата. Ларви на насекоми, червеи, малки охлюви, миди, рачета, различни водни организми. Затова често ще го намерите в участъци с тиня, където има много живот. Или по границите между тиня и твърдо дъно, или около водната растителност. Там природата сама му предлага богата трапеза. Голямата грешка с захранването. Сега стигаме до една от темите, по които се допускат най-много грешки. Захранването. Всеки от нас е виждал как някой пристига на водоема и още в първите 10 минути изсипва няколко килограма бойли, царевица и пелети. Изглежда впечатляващо. Но през ранната пролет това много често работи срещу нас. Причината е проста. Шаранът все още няма нужда от толкова много храна. Представете си, че след дълго боледуване някой ви сложи огромна маса с храна. Вероятно, няма да можете да изядете всичко. Същото е и при шарана. Организмът му още не е готов за големи количества и ако му предложим прекалено много храна, вместо да го привлечем, можем просто да го нахраним. А когато рибата е нахранена, тя няма причина да вземе нашата стръв. По-малко често означава повече. Един от най-добрите съвети през пролета е следният. По-добре по-малко захранка, но на правилното място, отколкото огромно количество, разпръснато навсякъде. Много успешни шаранджии започват с малко количество. Следят как реагира рибата. И чак когато получат първите кълванета, постепенно увеличават захранването. Това им позволява постоянно да задържат рибата в петното, без да я прехранват. Каква захранка е подходяща? През пролета е добре захранката да работи сравнително бързо. Да започне да отделя аромат скоро след попадане във водата. Затова много риболовци използват комбинация от различни видове захранка. Например, натрошени бойли, малки пелети, малко количество царевица и фина захранка, която започва веднага да отделя аромат. Така около монтажа се създава хранително петно, което привлича рибата, без да я засища. Точно това е нашата цел – да накараме шарана да търси още храна. А най-лесната храна, която вижда пред себе си, да бъде нашата стръв. Каква стръв да използваме? Тук няма универсален отговор. Всеки водоем е различен. Но има няколко неща, които почти винаги работят добре през пролета. По-малки бойли, вафтери, царевица, малки пелети, поп-ъп примамки с умерен размер. Често една стръв от 10 или 12 мм дава по-добри резултати от голяма 20 мм топка. Причината е проста. Шаранът все още се храни предпазливо. По-малката стръв изглежда по-естествено и се поема много по-лесно. Ароматите също имат значение. През студената вода ароматите се разпространяват по-бавно.
Затова много силните и тежки миризми не винаги са най-доброто решение. Често много добри резултати дават сладките аромати – крем, ванилия, мед, плодови аромати. Но това не означава, че рибните или пикантните бойли не работят. Има водоеми, където именно те са най-успешни. Най-добрият съвет е винаги да експериментирате. Ако няколко часа нямате никаква активност, сменете стръвта. Понякога една на пръв поглед малка промяна е достатъчна, за да получите първото кълване. Качеството е по-важно от количеството. Запомнете едно правило. По-добре малко количество качествена захранка, отколкото много евтина захранка без никаква хранителна стойност. Шаранът много бързо разбира къде има истинска храна. И ако мястото му предлага това, той има причина да остане там по-дълго. И така, вече знаем къде да търсим шарана и как се храни през пролета. Но има още един фактор, който може напълно да промени изхода на вашия риболов. Не става дума нито за стръвта, нито за захранката. Става дума за времето. В следващата част ще разгледаме как атмосферното налягане, дъждът, облаците и резките промени във времето влияят върху поведението на шарана и кога имаме най-голям шанс за успех. Как времето влияе на поведението на шарана през пролета? Ако попитате 10 опитни шаранджии, кое е най-важното нещо след избора на място, повечето от тях ще ви отговорят едно и също. Времето. Не тъкъмите, не стръвта, не бойлите, а именно времето. Защото през пролета то може буквално за няколко часа да промени поведението на шарана. Може сутринта да няма никаква активност, а след обед въдиците да не спират да пищят. Или точно обратното. Да започнете деня с няколко риби, а след рязка промяна във времето всичко да замре. Затова, ако искате да бъдете успешен шаранджия, трябва да се научите да наблюдавате не само водата, но и небето. Температурата е най-важният фактор. Както вече споменахме, температурата на водата е много по-важна от тази на въздуха. Но има нещо още по-интересно. Не само самата температура е важна. Важно е и колко бързо се променя тя. Ако в продължение на 3 или 4 дни времето е топло и слънчево, водата постепенно започва да се затопля. Това активизира почти целия живот във водоема. Появява се повече естествена храна. Шаранът започва да се движи повече, започва да посещава нови места и започва да се храни по-често. Точно след няколко последователни топли дни, много риболовци правят най-силните си пролетни излети. А какво става при рязко застудяване? Тук картината се променя. Представете си следната ситуация. В продължение на една седмица времето е било приятно. Температурите са достигали 20 градуса. След това изведнъж нахлува студен фронт. Започва да духа силен северен вятър. Температурата пада с 10 градуса. Водата започва да се охлажда. Как реагира шаранът? Първото нещо, което прави, е да намали активността си. Много често се изтегля към по-дълбоките и по-стабилни участъци. Започва да се движи по-малко. И естествено, започва да се храни по-рядко. Това е причината след рязко застудяване много риболовци да останат без нито едно кълване. Не защото са избрали грешна стръв, а защото поведението на рибата вече е различно. Атмосферното налягане. Това е тема, за която много се говори. И с основание. Шаранът е чувствителен към промените в атмосферното налягане. Когато налягането е сравнително стабилно в продължение на няколко дни, рибата обикновенно се чувства спокойно. Храни се по-редовно. Движи се повече. Но когато има резки промени, особено непосредствено преди буря или силен студен фронт, поведението му може да стане много непредвидимо. Разбира се, няма правило, което да важи абсолютно винаги. Но ако следите прогнозата и налягането, с времето ще започнете сами да забелязвате определени закономерности на любимия си водоем. Дъждът, приятел или враг. Това зависи от сезона и от самия дъжд. През пролета леките и продължителни валежи често действат много добре. Особено ако водата вече се е затоплила. Дъждът вкарва повече кислород във водата. Освен това, отмива различни естествени храни от бреговете. Именно след такъв дъжд често следват много активни хранителни периоди. Но ако говорим за силен студен дъжд, придружен от рязко понижение на температурата,
ситуацията може да бъде съвсем различна. Тогава активността на шарана често намалява. Облачно или слънчево време. Много начинаещи смятат, че колкото повече слънце има, толкова по-добре. Истината е малко по-различна. В началото на пролета слънцето е огромно предимство. То затопля плитчините и привлича рибата. Но когато пролета напредне и водата вече е достатъчно топла, облачните дни често могат да бъдат дори по-добри. При по-слаба светлина шаранът се чувства по-спокоен, излиза да се храни по-смело и често остава активен през по-голяма част от деня. Най-доброто време от деня тук също няма универсален отговор. В ранната пролет най-добрите часове често са около обяд и ранния следобед. Точно тогава водата е успяла да се затопли най-много. Но с напредването на сезона картината започва да се променя. Сутрините стават все по-резултатни, а към края на пролета често именно вечерите и нощите носят най-големите риби. Затова не се придържайте към едно правило. Наблюдавайте какво се случва на конкретния водоем. Не гледайте само днешната прогноза. Една от най-честите грешки е да проверим времето само за деня, в който ще ловим. Много по-важно е да видим какво е било времето през последните 3 или 4 дни. Имало ли е застудяване? Имало ли е силен вятър? Колко слънчеви дни е имало? Точно тази информация често ни казва много повече за поведението на шарана, отколкото прогнозата за днес. Научете се да четете природата. Колкото повече време прекарвате край водата, толкова повече ще започнете да забелязвате различни детайли. Ще видите как след няколко топли дни рибата започва да се показва по-често, как след силен студен фронт активността рязко намалява, как лек южен вятър може да съживи цял един сектор на водоема. Това са неща, които никоя книга не може да ви научи напълно. Те идват с наблюдение и практика. И именно тези малки знания с времето ви превръщат в много по-добър риболовец. Вече знаем как температурата, вятърът, дъждът и атмосферното налягане влияят върху поведението на шарана. Но остава още една много важна тема. В следващата част ще разгледаме най-честите грешки, които допускат начинаещите шаранджии през пролета и как лесно да ги избегнете, за да увеличите шансовете си за успешен риболов. Най-честите грешки при пролетния риболов на шаран. След всичко, което разгледахме до момента, вече става ясно, че пролетният риболов не е въпрос на късмет. То е въпрос на правилни решения. И въпреки това, всяка година много риболовци допускат едни и същи грешки. Понякога те изглеждат дребни, но именно тези дребни грешки често са причината едни да си тръгнат с няколко красиви шарана, а други да останат без нито едно кълване. Нека разгледаме най-често срещаните. Грешка номер 1. Прекалено много захранка. Това вероятно е най-разпространената грешка. Много хора смятат, че колкото повече захранка хвърлят, толкова повече риба ще привлекат. Логиката звучи правилно. Но през пролета това не винаги е така. Както вече споменахме, метаболизмът на шарана все още не работи на пълни обороти. Рибата не се нуждае от огромни количества храна. Ако хвърлим прекалено много бойли царевица или пелети, има голяма вероятност просто да нахраним шарана. А когато той се е нахранил, интересът към нашата стръв намалява значително. Запомнете едно просто правило. По-добре малко количество, но точно на правилното място. Грешка номер 2. Избор на място по навик. Всеки има любимо място на водоема. Място, на което е хващал риба и което му носи хубави спомени. Но пролета не признава навици. Шаранът се движи постоянно. Следва топлата вода. Следва храната. Следва условията. Ако любимото ви място не предлага тези условия, няма значение колко успешно е било миналата година. Възможно е рибата просто да не е там. Затова винаги започвайте с наблюдение и чак след това избирайте къде да ловите. Грешка номер 3. Липса на търпение. Това е особено характерно за начинаещите. Замятат въдиците. Минават 20 минути. Няма кълване. Веднага сменят стръвта. След още 10 минути сменят монтажа. След това сменят дистанцията. И така през целия ден. Понякога обаче рибата просто още не е достигнала до вашето петно.
Не всяка липса на кълване означава, че сте сгрешили. Дайте време на захранката да започне да работи. Дайте време на рибата да открие мястото. Разбира се, ако в продължение на няколко часа няма абсолютно никаква активност, тогава вече може да помислите за промяна. Но не правете промени на всеки 10 минути. Грешка номер 4. Прекалено големи примамки. Много риболовци използват същите бойли и същите монтажи, с които ловят през лятото. Но пролетта е различна. По-малките примамки често дават много по-добри резултати. Те изглеждат по-естествено, поемат се по-лесно и не плашат предпазливата риба. Понякога разликата между бойл от 20 мм и такъв от 12 мм може да бъде решаваща. Грешка номер 5. Пренебрегване на времето. Много хора поглеждат прогнозата само за да видят дали ще вали. Но времето означава много повече. Откъде ще духа вятърът? Имало ли е застудяване? Колко дни подред е било топло? Какво е атмосферното налягане? Това са въпроси, които могат да ви помогнат да разберете как ще се държи рибата, още преди да сте пристигнали на водоема. Грешка номер 6. Прекалено много шум. През пролета водата често е по-бистра. Рибата е по-предпазлива. И шумът може да има много по-голямо значение, отколкото предполагаме. Силно тропане по брега, хвърляне на тежки предмети, постоянно газене във водата. Всичко това може да накара шарана да напусне района. Разбира се, няма как да бъдем абсолютно безшумни, но колкото по-спокойно се държим край водоема, толкова по-добре. Грешка номер 7. Да не се учим от всеки излет. Може би това е най-важната грешка. След края на риболова, много хора просто прибират багажа и си тръгват, без да се замислят защо са имали успех или защо не са имали. Опитайте след всеки излет да си зададете няколко въпроса. Какво беше времето? Каква беше температурата? Откъде духаше вятърът? На каква дълбочина хванах рибата? Каква стръв използвах? Какво количество захранка даде най-добър резултат? Тези малки наблюдения с времето ще се превърнат във вашата най-ценна школа. Никой клип, никой форум, никой риболовен магазин не може да замени личния опит. Най-голямата тайна на успешните шаранджии. Ако трябва да обобщим всичко в едно изречение, то би звучало така. Успешният шаранджия не чака рибата да направи това, което той иска. Той се опитва да разбере какво иска самата риба. Именно това е разликата. Да наблюдаваш, да анализираш, да се адаптираш и да не спираш да се учиш. До този момент вече знаете как шаранът се събужда след зимата, къде да го търсите, как се храни, как времето влияе върху поведението му и кои грешки е добре да избягвате. В последната част ще обобщим всичко най-важно и ще ви дам няколко кратки, но много ценни съвета, които можете да приложите още при следващия си пролетен излет. Стигнахме и до края на това видео. Надявам се, че информацията, която споделих с вас, ще ви бъде полезна още при следващия ви излет. Нека обаче направим едно кратко обобщение на най-важните неща, които трябва да запомните. Първо, не се водете по температурата на въздуха. Винаги мислете за температурата на водата. Именно тя определя кога шаранът ще започне да бъде активен. Второ, не избирайте мястото си по навик. Всяка пролет е различна. Всеки водоем е различен. Шаранът постоянно се движи в търсене на по-топла вода и естествена храна. Затова наблюдението винаги трябва да бъде първата ви задача. Трето, не прекалявайте с захранката. Особено в началото на пролетта. По-добре е да започнете с малко количество и при нужда постепенно да добавяте. Това ще задържи рибата активна, без да я прехрани. Четвърто, следете времето. Не само за деня, в който ще ловите. Погледнете какво е било през последните няколко дни. Имало ли е затопляне? Имало ли е застудяване? Какъв е бил вятърът? Всички тези фактори оказват огромно влияние върху поведението на шарана. И пето, бъдете търпеливи. Пролетният риболов е сезон, в който условията могат да се променят буквално за часове. Понякога цял ден няма никаква активност, а след това в рамките на един час могат да последват няколко поредни кълванета. Не се отказвайте прекалено бързо. Най-важният урок.
Ако има нещо, което бих искал да запомните от това видео, то е следното. Шаранът не прави нищо случайно. Всяко негово движение има причина. Той търси по-топла вода, търси безопасност, търси кислород, търси естествена храна. Колкото по-добре разбирате тези причини, толкова по-лесно ще предвидите къде ще бъде рибата. И тогава риболовът вече няма да бъде игра на късмет. Ще бъде резултат от знания, наблюдение и правилни решения. Един съвет от мен – не се опитвайте да копирате сляпо това, което виждате в интернет. Да, всеки от нас може да научи нови техники от клипове, статии и други риболовци. Но истинските знания идват край водата. Наблюдавайте, експериментирайте, пробвайте различни места, различни стръв и захранки, водете си бележки. След няколко сезона сами ще започнете да забелязвате закономерности, които никой не може да ви обясни по-добре от собствения ви опит. Именно така се става по-добър шаранджия. Ако това видео ви е било полезно и сте научили поне едно ново нещо, ще се радвам да го подкрепите с един лайк. Това помага видеото да достигне до повече хора, които също обичат шаранджийския риболов. А ако все още не сте част от нашата общност, абонирайте се за канала Red Carp Fishing Bulgaria и натиснете камбанката, за да не пропускате следващите видеа. Предстоят още много интересни теми. Ще говорим за монтажи, захранки, бойли, избор на място, тактики за различните сезони, оборудване и всичко, което може да ви помогне да станете по-успешни край водоема. А сега е ваш ред. Напишете в коментарите кой е най-големият шаран, който сте хващали през пролета и кой е най-ценният урок, който сте научили през този сезон. Ще ми бъде много интересно да прочета вашите истории, а те със сигурност ще бъдат полезни и за останалите зрители. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Пожелавам ви много незабравими моменти край водата, здрави аванси и красиви риби. До нови срещи в следващото видео. На слука!